Бах, мамо, черви! Окей, айде стига толкова танцуване за сега. Леле, кой виждам пред очите ми? По-правилно, Кенторо! Ти бе приятелите ми. Спри, насилието няма да реши проблема в момента, Репин. Първо, защо имаш цигара в себе си? А те не знам. Какво става, хора? Как се телепортирахме тук? Как стана това? Как стана този номер? Знаеш как става този номер, Репин? Аз се телепортирах тук, защото много ме нервиш. Братре, ама какво е това място? Защото много ме нервиш. Телепортирахте на концерт на Arctic Monkeys, за да можем да намерим нашите приятели и да спасим вселената, Репин. Разбираш ли? Концерт на Arctic Monkeys? Точно така. О, не. Някоя тъпа група сега ще свири. И точно така, аз ще те измъчвам с тази група, докато не се съвземеш, докато не дойдеш на себе си и не ни помогнеш да спасим вселената. С моята сила аз спрях тази тъпа група да свири. Окей, и какво става, хора? Вече спряха да свирят тъпите групи, така че всичко е окей за сега, можем да си чуем мислите, гласовете, това е хубаво. Сега в момента търсим нашите приятели тук, те са заточени на концерта на Arctic Monkeys. Не можем да ги намерим, не знаем какво се случва. Който не е гледал видеото за Слави, не може да ми е приятел. Окей, Репин, концентрирай се. Да, окей. Хора, ще снимаме филм, чакай. Ще имат филм. Ти уиската и печелиш случайно. На Джак да. Гари, бе. Почти. Да. Окей, братлета, мисля, че е време да търсим нашите приятели. Пак срещам познати лица. Радвам се да ви видя, приятели. Магиосика на морската свинчина. В тази сирена. След като рестартирахме вселената, с помощта на събора на 5 магиосика, аз имам силата да мога да съм във всяка вселена едновременно. Сегашната ни вселена е малко прецакана заради събитията от първи сезон. Кой? Сезон 0. Магиосика на морските свинчета. Имам много важен въпрос към теб. Както знаеш, аз съм Кенторо. В принцип ще станал много зъл с силата на купчето на хаоса. Но аз още не съм станал зъл, но усещам как злото се надига в мен. За сега използвам тези наркотици, за да може да изпишвам себе си. Значи, мога да ти кажа само, че докато не се добереш до купчето на хаоса, за което моят ученик Репин трябва да ти помогне да не се добереш. Това е той. Магиосничета, как ще предотвратим пророчеството? Купчето ще дойде само при нас, ние няма как да спрем това. Трябва да го разрушим. Обаче единственото нещо, което може да разруши купчето на хаоса, се оказва да бъде мечът на Хадес. Такива решения. Нека да се насочим към събора на вселенските магиосници, за да можем да призовем създателя на... И така, момчета, иде времето, което очаквахте така дълго в този пътешествие. Най-после. Срещата с съвета. Най-накрая ще стигнем до съвета на магиосниците, които ще ни кажат как да призовем Чико. What the fuck? Ето това са те! Ето го магиосника на Били Айлиш, който слуша просто Били Айлиш постоянно. Това е Боро Армане.
Ето го магиосика на Емпорио Армани. Това е магиосника на Рап Трап. И аз магиосника на морските свинчета. Точно така. Ги събрах, за да може те да ви обяснят как да се призове Чико. А те знаят ли как? Ами, правили сме го много отдавна. Ние сме на 500 години всичките, реално нямам идея дали помнят още, но предполагам някой се е записал. Може би трябва да им привлечем вниманието някак. Чико Така. се призовава, Така. когато съберете даровете на смъртта. Па, майките, още пост трябва да правим, още неща трябва да снимаме. Никич, бяхме го завършили, бе! Плота беше завършен, бе! Какво си изкараш от газеляка и неща, бе, човек? Мислиш, че помня какво става? И аз не помня, аз ти съм... Аз не помня от концерта на Арти Клък и Спота. Не знам, ама тая пикня е много вкусна. Добре, аз ще играем в FIFA. Къде се намирам сега? Ти мръсня! А ти кой си? Аз съм Чико. Тотално скипнахме всичката експозиция от предишния кадър. Това не е ли мега яко? Това тук е Чико най-накрая. Аз съм аз, бе. Имам толкова неща да те питам. Значи ти си създала вселената, доколкото си спомням. Точно така. Тогава защо си създал купчето на хаоса? За да има хаос, бе. Буквално ми се надърве и си дечки. Добре, срещнахме Чико и да, той обжето отговори на всичките ни въпроси за вселената и всичко останало. Да, сега дойде момента. Рефир. Сега ако ти ме заведе точно където исках да бъда, точно така, моето момче, аз те трикнах. Ти беше част от моя план да убия Чико и да стана господар на вселената. В това е. Бай, този е много тъп. Я използвай своите екс-маки на God Power, за да го убиеш тук и сега. What the fuck? Не бе, брат. Не бе. То не, Чико не успя да убие Кето. Аз съм жив. Купчето на хаоса е в мен. Аз използвах цялък защитила. Точно така. Осъзнах нещо. Чико ми отвори очите. През цялото време се опитвах да преборя хаоса и да се отърва от него, защото мислех, че така светът ще стане по-добър и ще влезе в хармония. Но сега осъзнах, че истинската хармония изисква хаос. Трябва да има баланс. Аз не трябва да се опитвам да победя Кеторо, а да живея с него. Ние веднъж се обединихме, но сега трябва да направим нещо повече. Кеторо! Аз използвах своята сила, за да създам още 5 купчета на хаоса. Сега е време малко с твоите камъни от твоята глава. Хаос! Ти си мислиш, че ме победи? Но ти не знаеш моите тайни сили. Аз, освен Кеторо, съм също и китара, мен! О, шит. Трябва ми повече сила. Чико, моля те за една последна услуга. Дай ми от своята сила. Само този път. За да мога да стана едно с Кеторо. Ще ти дам! Знаеш какво? Не, on second thought. Не, може ли просто да ми... Изпусна си силата! Мале. То бега безполезен, бе. Той е като той... Знаеш какво е това? Това е метафора. Това е метафора за това, което ние правихме, драги зрители, през всичките тези години за вас. И само за вас, и само за вас. Ето това е заветът на Чико. Ето това е. Това е един наш проект, който ние направихме, ние започнахме, когато бяхме на 14 години. Едва влизахме в гимназията. Сега вече сме в университета. И това е една част от нашето детство, която ние отдадохме за вашия ентертеймент и за нашия ентертеймент. И не си давахме толкова зор, колкото трябваше да си дадем. Обаче беше много забавно. И сега сме в нов стейдж на нашия живот. И това нещо, това ще бъде част от нашето сърце за винаги. И ви благодарим, че бяхте с нас по този път.
Окей. Еми, той посял на нея.